Здравейте хора, в днешния видеоклип ще играем Сила Брейнот, част 6. Тази поредица, както виждаме, стана доста, имаме по доста показване. Той се опитва да ви краде нещо. Виждам, че стана доста любима на вас. И мисля да продължавам, но има една уловка. И тя, че ако искате да играем Сила Брейнот, обаче на стрим, утре в 10 часа, ние ще започнем 10 без 10. Защото да почнем по-рано. Но това зависи само от вас в коментарите. Тези, които искат да започнем стрим утре от 10 часа, да напишат за, а пък тези, които не искат, против. Пишете долу в коментарите, това е моят въпрос за видеото. Така, друго нещо, което разбрах. Сами, може би повечето знаят, Сами беше направил нова собствена игра. Има Escape Tsunami. Ето я, и може сега да отиде към нея. Ето я. Ето за тази говорим. За Escape Tsunami. Този може да го точно за тази Escape Tsunami, която стана доста известна. Много хора вече започват да играят. И затова мисля, даже и сега след видеоклипа, даже точно сега във видеоклипа ще започнем да играем. И може би там ще бъде по-лесно да си вземем Брейнот за Робърт Фриго Камело. Затова, айде сега да отиваме към Escape Tsunami. Escape Tsunami. Лебе. Се може... Не, как са, щяхме може да го вземем. А той ги затвори вратата, за жалост. Сега влизаме. Айде да join. Ето. Join хора. Присъединяваме се. Ето, присъединяваме се. Само чакаме. Не видим, защото аз буквално абсолютно никога не съм я пробвал. Наистина никога не съм я пробвал. Ето, хора, ето. Ето е Escape Tsunami. О! То наистина е много вълни. Имаме някакъв спид. What? Може ли се краде? Може ли? Не, може да се краде. Добре, мисля, че малко тук ще бъде по-лесно да разбахнем, защото може да вземем в него Камело. Я спишоп. What? Супер яко, брат. Хубаво е. Не е лошо. Се заключи базата, че просто ме е страх да ни откраднат нещо. Защото дали тези брейночи да са редки, знам много добре, обаче просто си ги пазя. Хора, гледайте какво става. Опа, грешка Roblox. Сега изчакваме да натиснем. И колко вече станахме? 100 имаме ли? Да, вече сме 101. Ние сме бързи, бе, човек. Да, може би някои ще имат по-добри брежи. Да, може би някои ще са по-бързи. Тази... мега яко, брат. Фаст. Фаст бързо. Обаче обряхме. И сега ще се разпаднем, ето. Целта ни е да вземем Фриго Камело. Фриго Камело, който ни е за ръба, защото аз мисля, че тук може по-лесно да си намерим, брейночите, които ще ни трябват за ръбът. Само да се махнат тези вълни малко. Бързо. Ето ги, това са митик брейночите. И трябва тук да има Фриго Камело или някакъв друг може да вземе по-добър. Погледа. Обаче сега няма Фриго Камело. Нищо, да ти може да си вземем и секрета и сега. Сида до там. Фриго Камело! Взяхме Фриго Камело, ето. Всяка вода. Трябва да стил. Граб. Фриго Камело. Бързо, че има фаз вода. Бързо. Трябва сега да умираме да си пазим брейнота. Бързо, браво на нас. Обаче го от водата, сега да не ме хвана и тя. Добре, няма да не хване, хора, ще ръбахне май.
Ще ребахнем. Ето сега може вече май да ребахнем. Айде хора, на 3, 2, 1. Вече ребахнахме. Сега ни трябва по багдиро крокодило. Не мисля, че даже там го имаше. Ето, тято тук в Escape to Nami може по-лесно да си взема брейноти, които ни трябва да заребахт. Също така тази игра е една от най-играните, поради причината, че тя е нова и за първи път сами прави друга игра и тя е нова и той буквално я вкара в стила Брейнот, което е яко. Само единствено не знам дали те си сега като игра Escape to Nami, проли се, че играем в стила Брейнот или не. Само това не знам. Ето. Тук няма нищо. Ще по-напред да си вземе някой Брейнот год сега. Да ни дам побольше. Да ни дам... Брейнот год Лъки Блок! Брейнот год Лъки Блок! Не, той се махна. Той изчезна. Може да вземем Брейнот год Лъки Блок. Вас! Хора, бай сме дет. О, добре, да сме дет. Май тези Escape to Nami да ме повече ми харесва, по-гочи да е, по-лесно може да вземеш, които ти трябва да заребахт. Това го казвам. Добре, само с тези фазвалди стигате. Този, урбини фламангуджини. Фламангини, да. Не най-доброто, можехме да отидем и до секрета. Раз се искам да вземем един Брейнот год. Също така, може би на това на Escape to Nami, може би ще играем на това на стрима, нали, ако се проведе, това зависи само от вас в коментарите, не? Само от вас зависи от никой друг. Аз чакам само после вашите отговори в коментарите. Айде, взехме си този Брейнот. Ето го. Как се казва? Урбини фламенджили. Това се опитва да ви го открадна или какво? Сега гледай какво го правим. Айде, удар! Бързо. Имаме фюз машина. А може да крадем? Не може. Общо след хора, това е моето мнение за Escape to Nami, която всъщност вече е в стила Брейнот. И общо след това за тази игра. Много ви благодаря, ако ви гледате. Също така, ако ви харесва това видео, цъкнете лайка. Какво ме прави този бе? Също така, ако ви хареса видеото, цъкнете лайка. И ако пък не ви харесва, дислайка. И също така, ако пак ви харесва видеото, може просто да се абонирате, така много ми помагат. Също така, когато стигнем 300 абоната, ще имаме giveaway сигурно. Това беше от мен хора за това видео. Чао и до нови срещи!